В тази позиция лявата ръка дъната надолу на ниво на хълбъка, дясната ръка на ниво на рамото или най-де по-надолу. Тежестта е в левия крак. Горна част на тялото свободна от тежест, дантиен по-тежък. Вдигаме лявата ръка нагоре, свиваме в юмрук, като гърба на юмрука гледа надолу. Сваляме надолу дясната ръка, дъната на дясната ръка гледа нагоре, пръст се сочи справо напред. Започваме да преместваме тежестта от левия към десния крак. Завъртаме дантиен, нанасяме удар с лявата ръка, като пръстите на дясната ръка сочат посока на юмрука, на лявата ръка поглед е посока на удара. В това видео ви представих движение от 9-позиционната форма на грандмайстор Чън Селан. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се за нашия канал, така ще имате достъп до още видеа.